Здравейте, аз съм Петю Костаков и отново ще ви покажа още един много лесен начин за преобразуване от десетична в двоична бройна система. За преобразуването ще вземем десетичното число 29. Така, това десетично число 29 ще го разделим на 2. И ще получим като отговор 14 с остатък единица. Отговорът от делението, именно 14, го вземем отново и отново го делим на двойка. Този път това ще ни даде седмица с остатък 0. Така, седмицата я взимаме и я делиме на двойка. Това ще ни даде 3 с остатък единица и тройката я делиме на двойка. Това ще ни е равно на единица с остатък единица. Остана 1, което като го разделим на 2 ще ни даде вече 0 с остатък единица. И така, всичко, което ни е необходимо тук нататък е просто да запишем остатъците, които сме получили в обратния ред на получаването. Именно последният ни остатък е единица, преди него имаме отново единица, преди него единица, 0 и пак единица. Ето това е представянето на числото, на десетичното число 29 в бинарна бройна система. Сега нека вземем малко по-голямо число и ще направим абсолютно същата гимнастика. Взимаме десетичното число 47. Това число 47 го делим на 2 и получаваме 23 с остатък единица. 23-ката също я делим на 2 и получаваме 11 с остатък единица. 11 делим на 2, което е равно на 5, и получаваме деленето е с остатък единица. Петицата я делим на двойка и това ни е равно на 2 с остатък единица. Двойката я делим на двойка, което ни е равно на 0, на 1 с остатък 0. И единицата, както в предишния пример, я делиме на двойка, което ни е равно на 0 с остатък единица. И както в предишния пример, необходимо е само да събереме получените числа, а именно това са 1, 0 и 4 единици. Ето това е представянето на числото 47 в бинарна бройна система. Надявам се, че съм ви бил полезен. Този принцип е доста лесен за разбиране и ако се упражнявате доста, ще можете с лист и хартия много бързо да превръщате от десетични в бинарни числа. Благодаря за гледането. Ако знаете по-добри принципи, моля, споделете ги с мен. Ще се радвам да ги включа в статията си в моя блог. Благодаря.